и гримирах всичко с химикалка. Но аз гримирах и драсках всичко, учебници, където виждах лице, аз просто гримирах и ми се получаваше още тогава много хубаво. И знаех, че някога това просто ще го правя вече в реалния живот. Тази обстановка не беше моята обстановка, аз исках нещо по-лъсково, по-различно и знаех, че вече грима със сигурност ще бъде това и дори си знаех къде ще бъде. Не в театъра, не в киното, аз исках в телевизия. Да. Как се оправяш с тази емоционалност, как ги задържаш на едно място тия дами там, които със сигурност са в еуфория преди сватба? Хубавия грим става, когато модел е спокоен, не говори много, не се върти, изключи си телефона и тогава става най-хубавия грим. Всяка жена иска да бъде с най-хубавия грим, тя просто млъква, хвърля телефона. Най-хубавите неща стават върху спокойни хора, защото когато напрежението се предаде на гримьора, той иска да приключи по-бързо, да му се маха от главата и съответно почва да претупва, да иска този стрес, нямаш нужда от него. Добре дошли в подкаста Творци на емоции. Този, в който ви събирам с хора, които творят от сърце душа. Най-често с ръцете си, но и много с въображението си и с енергията си. Аз съм Кристина Лакева и съм създател на услугата Подари емоция, с която организираме изненади и изживявания за любими хора. А всъщност в основата е това да правя хората щастливи. При мен на гости е Иво Андреев. Здрасти, Иво! Здрасти, Хриси, много се радвам да бъда твой гост. Пред камера не сме заставали по този начин с теб. Не. И сега е нашия момент. Не да избухнем. Давай да избухнем. С Иво се познаваме вече от колко? От половината си живот. Много години. Тук има хора, които са на толкова години, ние с теб. Според мен има и такива, които не са били родени, когато... Повечето дори не са били родени, когато ние сме се срещали тук-там. Така е. Иво е моя гримьор от сватбата, е човек, който свързвам само и само с толкова позитивни и прекрасни моменти, че всъщност ти си един ходещ, един ходещ спомен на много хора. Осъзнаваш ли го така? Осъзнавам го и това сме си говорили с колеги, че ние виждаме хората в най-силните им и щастливи моменти. За разлика от в медицината, където там предимно хората идват с болешките си, с оплакванията, търсят помощ. При нас те се обръщат, когато са здрави, щастливи и ние поемаме цялата тази положителна енергия, за което съм безкрайно благодарен. Защото наистина сме в много техни специални моменти. Нека да кажем, че ние се намираме в Sky Beauty Lab, което е най-модерното пространство в София, изключително подходящо за събития както от бюти индустрията, така и за личностно развитие, за фотосесии и, честно да ви кажа, каквото ви е на душа. Пространството е огромно, широко, светло, красиво, с невероятна гледка, която в момента сме ние за вас, но много, много приятно, за което благодаря. Нашите домакини са разкошни. Иво, винаги съм те представила като топ гримьор, защото практиката ти вече е зловеща, може да се каже. Но кажи ми, откъде започна всичко? Какво дете беше ти? Къде си роден? Аз съм роден в София, в България, но имах уникалния шанс и късмет, благодарение на моите родители, да израсна в Виена. И то във време, в което тук беше железната завеса, обществото, списанията, всичко беше много по-различно от тук, отколкото беше там. И там за първ от 80-те години попаднах на списание за първ път тогава видях папарашки снимки на известни хора без грим и без прическа. Видях колко са страшни и как те са същите чичковци и лелки, като тия, които са по улиците. Те не са нищо по-различни. Просто има един екип от хора, които ги преобразяват. И аз исках да работя от тази страна на камерата. Колко години се зароди това от теб като желание? Интерес? Около 10-11 годишна, да. И общо взето това в началото беше хобби, беше някаква мечта, която в един момент аз си казах, защо пък да не го правя това. Ако започна да правя това и съм добър, това означава, че цял живот аз няма да работя, а ще получавам заплата. И съм щастлив, че вече съм на 48, имам 27 годишен трудов стаж, аз хода да си правя кефа и затова ми плащат. До ден днешен е така. И съм много щастлив. И аз, като те слушам,
така ме изпълваш с абсолютно щастие и... Да, правиш си кеф, защото на мен не ми е омръзнало, аз все още притрепервам, като трябва да го правя и за същия момент за това ми се плаща. Какво по-хубаво от това? Нека да си признаем, че дори сега малко закъсняхме с снимането на подкаста, защото Иво предложи да ме гримира. Както се казва, трябва да има... Как не писва, така да се каже? Не писва, защото то си е част от тебе. Това си е... Аз съм си намерил моето призвание още като малък и исках да го правя това нещо. Какво гримира тогава? Сестра ти, майка ти? Списания. Какво списания? Корици на списания. Както казах във Виена, всичките почти списания, седмични или Браво, те бяха с корица на... и гримирах всичко с химикалка. Сериозно? Какво нашите са ме правили за това? Нещо е друг въпрос. Но аз гримирах и драсках всичко, учебници, където виждах лице, аз просто гримирах и ми се получаваше още тогава много хубаво. И знаех, че някога това просто ще го правя вече в реалния живот. И ти перфекционист ли си? За някои неща да, за други са малко по-ларш. Добре. А вашите как приемаха? Ето да, карали са ти се там, че всъщност в техните очи си драскал най-вероятно. Признаваха ли, че правиш нещо хубаво така по-арт? Те искаха да ме правят художник. Да те правят. Аз в такова училище съм завършил и ми бяха достатъчно няколко изложби, за да ти дам сметка, че говорим преди 20-30 години. Хората, които го правиха това нещо, вече ние се бяхме прибрали в България, не бяха моите хора. Тази обстановка не беше моята обстановка, аз исках нещо по-лъсково, по-различно и знаех, че вече грима със сигурност ще бъде това и дори си знаех къде ще бъде. Не в театъра, не в киното, аз исках в телевизия. Да. И първата ти работа? Беше в Нова телевизия, след спечелен конкурс бяха обявили конкурс, че набираха хора, бяха адски много кандидати. На всичкото отгоре, аз това го разбирам в дискотека. Разбирам, че съм изпуснал срока. Да кажем ли, коя най-вероятно? Да, разбирам, че съм изпуснал срока, който е по-лошо. Да, при което аз отивам в понеделник след срока да се явявам, той вече е изтекал в петък. И аз отидах и знаех, че там е моето място и аз спечелих това място. За което съм... Да. Сега това вече не съм толкова самоуверен, колкото бях на 20, но това хубавото на младостта, че човек мисли, че може да обърне света и много си вярваш. Сега, примерно... имаш причини, имаш толкова много стотици причини. Кажи ми колко души си гримирал до момента? Не знам. Понякога искам да сметна колко мокри кърпички съм изхабил. Това ми е по-интересното, защото аз на един грим отива сигурно към 20-30, ако време 27 години, тонове. Така, първата ти работа ли е БНТ? Нова телевизия. Нова телевизия, тя е първата, а после в БНТ, после BTV, BBT, после пак БНТ, днес съм в БНТ, където се чувствам доста уютно и ми е много добре. Разходил си така? Да, и аз не съжалявам, че се разходих, защото тази разходка ми даде още повече опит. Защото всяка телевизия работи по различен маниер. Всички водещи по различните телевизии са различни и имах шанса да работя с големи имена, с много готини хора. Не съжалявам. Смятам, че това е богатство, че не съм се забил като само в една медия, а съм успял да обиколя всичките и да взема от всичките най-доброто. Знам, че си гримирал Радина Червенкова, което аз лично така тайно ти завиждам, така да се каже, че ти до много хора си се докосвал. Също така си известен с твоят... Аз знам твои, как да кажа, те не са идоли, ами знам на кои си фенове, нека да си кажем. И даже има ги в снимките, Малина... Албано, Румина и Малина. Това са. Да, това са темата, които при нас са минавали всякакви хора, но имат тези трима души, могат да ме изпутат и сега. Което е много странно, защото аз съм правил много по-големи хора от тях, може би. Това е работа, но тези тримата, те са специални за мен, много специални. Албано и Румина гримирал ли си ги? Албано, да, дъщерята на Кристал, която е третата дъщеря на Албано и Румина също, да, Румина не. Няма и да мога. Но когато е емоционално човек обвързан, ти се потиш, ти не си ти. Ти не можеш да поведеш този разговор, който водиш с другите, било политици, било актьори. Ти си съвсем различен, когато си фен на някой.
Иво, а себе си гримираш ли? Не, сега в момента съм без грим. Обощаря ходи бос. А, има ли мъже, които те наемат да ги гримираш? Тоест не визирам в телевизията. Не, не. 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 Само за една сватба, защото беше едно така, един от първите случаи, в които фотографа ме помоли да гримирам младоженека, който беше и арабин. Беше много така интересно стан, че той подскочи, аз да не съм жена, аз да не съм това онова, но той беше с много проблемна кожа и трябваше да му се обясни, че в случай не го правиме да бъде красив, а просто за да може да облегчи работата на фотографа по-късно. И той, когато му беше обяснено, каза окей и седна и после беше много доволен до крайния резултат. Супер. Нещо друго работил ли си, освен гримьор? Не. Не. Дори това съм си мислил, че повечето хора са минали през това да бъдат сервитьори някъде. Съм се смяли с приятели, викам, ако трябва да остана без работа, викам, аз и сервитьор не мога да бъда, защото аз не знам как се държа и под носа не знам как дори да го нареда. Никога нищо. Когато обикаляш из страната, по почивки дори и в чужбина, карат ли да гримираш? Ами, като бяхме по-млади, да, много сме всичките мацки, които бяха с нас, много ги рисувахме. Сега вече е по-спокойно. Може би моите приятели, с които момичета общувам, те вече взеха си го това нещо и сега всичко е много по-лежерно. Всичко вече не ме тормоза толкова много, да. В кой момент ти идва все пак така изтощително, на коя бройка ли, как да кажа, ти гримираш по десетици, така, десетки дами и господа на ден в телевизията. Да кажем само, че тази сутрин Иво е станал в 3 часа, за да може преди 5 да е на терен в БНТ, да гримира над 10 души. Много бяха, да. И да дойде тук сега при нас, за което съм изключително благодарна и щастлива. За тебе винаги. Така ще кажеш ти. Правили сме доста изненади с Иво. Нека да си припомним последната, която беше много, много готина. Тази беше страхотна изненада, да. Мисля, че потърсиме една дама с идеята да разнообразим и зарадваме нейната най-добра приятелка, която беше с физически проблем, беше се сецнала и просто искаше да вкараме така смях в дома и да я накараме да се види по друг начин, да повярва в себе си, да й върне духа. И какво направихме? Ние двамата с Иво, ръка за ръка, отидохме в Дружба, където просто позванихме отдолу. Иво даже звъня май по телефона, каза, че иска да се качим. Не си спомням каква много беше. Много стреснахме в началото. Куриер или какво беше, така. И изведнъж се появяваме ние двамата. Удари емоция. При което Иво я направи великолепна. След това дойде и фотографа Деси с всички там осветления и истории. Беше голям кеф. Толкова сме се забавлявали. Много хубаво беше. Иво, ти си свърши сравнително бързо работата и можеше да тръгваш съответно. Искам да ви кажа, че Иво стоя 3 часа, не знам. Това беше забавно, да. Беше много овертайм, така да се каже. Много пъти заради ангажименти не мога да оставам. Тогава спомням, че беше просто спокоен ден. От тези дни, в които наистина човек не иска да препуска, беше да бърза. И беше приятно, наистина, да. Специално каза го много хубаво. Да. Такива прекрасни неща прави просто... Правиме заедно. Правим заедно. Да, защото сам Иво... Има ли случаи, в които са те викали късно вечерта, сигурно за мероприятия и така късно вечерта да гримираш през нощта? През нощта чак не, но имаше една фолк певица преди години. Тя ми викаше винаги късно за участието. Аз вече след 8 часа малко вече не съм много във форма. И си спомням, че този период съм го запомнил, защото ходих, но вече батериите ми бяха така по-към края. Сутрин съм много по-активен, много по-във форма. Да. Може ли да разкажеш така най-емоционалното ти гримиране? Някой случай, който е бил просто специален, дали заради хората наоколо? Много са, наистина. Но той е по-скоро тъжен.
Може би него за това, защото веселите са много. Да. За една сватба ми бяха казали дискретно, че майката на булката е болна от рак и че е в последна стадия. Да не се оплаша като я видя, просто нещо е така за нейно настроение. И през цялото време трябваше да се прави на палячо, са едно, тази жена едва ли не е и предстоят още много дълги години с дъщери, с внуци. Трябваше да се правим всичките на циркаджи, за да може тази жена, нали, да я вдигнеме. Но само като видях вида и на мен беше ясно, че тази жена ни остава много. Но успяхме да забаламосваме, успяхме малко така да я вдигнем духа, за което бях много щастлив. Добре, а от забавна гледна точка... Много са, толкова са много, че то... Ти гримираш жени предимно. Първата реплика, която чувам, когато мъж трябва да опише една жена, то тя е много емоционална. Да. Как се оправяш с тази емоционалност, как ги задържаш на едно място тия дами там, които със сигурност са в еуфория преди сватба, преди кумуване, преди там какво ли не им се случва? Винаги като кажа, че хубавия грим става, когато модел е спокоен, не говори много, не се върти, изключи си телефона. Да. И тогава става най-хубавия грим. Всяка жена иска да бъде с най-хубавия грим. Тя просто млъква, хвърля телефона. Да. Това е факт. Това е факт, да. Най-хубавите неща стават върху спокойни хора. Защото когато напрежението се преде на гримьора, той иска да приключи по-бързо, да му се маха от главата и съответно почва да претупва, да иска този стрес, нямаш нужда от него. Ти като виждаш, че тя просто няма контрол върху, няма смисъл. И искаш просто да го... Да. Гримирал ли си майка ти? Веднъж за 70 годишния юбилей, да. Да, но много, много леко, защото тя е по тези много естествените неща и не можах да се развихра, както аз бих. Аз знам, но все пак къде си почиваш? На много места. В чужбина най-вече обичам, защото там получавам това, което за съжаление в България ми липсва. Това са хубави фасади, хубави улици, исторически сгради, които са поддържани по най-добрия начин, нали, не като така. Иначе за море, България. Да. Няма да правя реклама на мястото, защото то си е, но определено... Да кажем, че в Бургас. В Бургас е, да. На най-хубавото място в Бургас съм си го намерил и там. Супер. И не го заменям. Докато държат това ниво, на друго място няма да отида. Да задържим тази морска тема. Да. Да оставим така нещата. Първо, нещо, което е за теб и за всичките ми гости и изобщо хората, които радваме с Подари емоция, това е магнит. Ти си специален, пише на него. Много благодаря. И ще се радвам да ти остане като спомен от и си много те благодаря. Този разговор. А това е подарък от нашите домакини Интеркозметика и Sky Beauty Lab, където се намираме. Дай да видим какво е. Нещо мъжко. Нещо мъжко и нещо за коса, предполагам. Перфектно. Така. Страхотно е. Страхотно. Много, много благодаря. Наистина уникално. Радвам се, Иво. Колко обичам подаръци, нямаш си представа. Да, знам. Иво обича нутела. Иво обича... Много са ти странни хобитата и интересите, но така. Обича автобуси. Познавате ли човек, който обича автобуси? Иво обича и трамвай. Иво има колекция от стари штори, транспаранти от едно време. От Виена сигурно съм си дорасъл 30 и на летището всеки път за какво се ви викам. И сега дърпаме штората. Това беше от нас. Аз съм Кристина Лакева. На гости ми беше Иво, който е специален. Желая ви много здраве, усмивки и абонирайте се за канала на Подари емоция, в който ще може да видите още много творци на емоции. Чао! Това е Творци на емоции. Подкаст на Подари емоция.